В емисията ще видите. София осъмна под блокада. От полунощ Орлов мост е барикадиран с пейки, палети и палатки. Много настроение и емоции в първата вечер на Spice Music Festival в Бургас. Британска компания създаде екологични хартиени бутилки за вино. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на канал 0. И тази сутрин възлови кръстовища в София усъмнаха блокирани. От полунощ Орлов мост е барикадиран с пейки, палети и палатки. Протестиращите пропускат колите със специален режим. Блокирано е кръстовището и при ректората. Палатки има и около Министерски съвет. Протестиращите срещу правителството и главния прокурор успяха отново да затворят кръстовището на Орлов мост и изградиха нов палатков лагер, а след това и барикада. Тя бе построена от палети, кофи за буклук, кашони и всякакви подръчни материали. Хората са категорични, че няма да мръднат от местата си, докато правителството и главният прокурор не подадат оставки. Към тях беше прибавена и тази на директора на Българската национална телевизия Милкуш Луков. Това стана само няколко часа след като полицията разчисти булеварда от лагера на демонстрантите. Палатките се върнаха и в триъгълника на властта. Това стана пред погледите на множество полицаи, охраняващи сградата на Министерски съвет. Протестиращите поставиха шатра с надпис «България не е такава, каквато трябва да бъде». Две палатки има и на платното на булевард Цар Освободител срещу фонтана на президентството. Междувременно феновете, които бяха на мача между ЦСКА 1948 и ЦСКА София, се присъединиха към протестиращите и към искането им за оставка. През деня отново градския транспорт в София трябва да прави обратен завой на Орлов мост, а колите по Цариградско шосе се отклоняват на алея Яворов. Остават блокирани и още две кръстовища – до Софийския университет и на Цар Освободител до президентството. Столичният кмет Йорданка Фандъкова призова протестиращите да спазват закона и да свалят барикадите от трите софийски кръстовища. В позиция във Фейсбук Фандъкова подчерта, че защитава правото на свобода на мнението и протест и убедена, че процесите, които тези протести отключиха, не бива да бъдат спирани. Тя обаче моли организаторите и протестиращите да свалят блокадите. Без ексцесии по мирен начин премина и поредният протест в Бургас. Обичайната група хора, която наброява около 60-70 души, се събра за поредна вечер на площадата на Сиреков. С викове оставка и с плакати, призоваващи за смяна на статуквото, протестиращите останаха известно време на площада. След това се повтори обичайният сценарий, колоната се събра и тръгна в шествие по улица Богорили. Крайната точка бе терасата на морското казино, където по традиция приключва протеста. За разлика от други градове в страната, в Бургас призивите за смяна на правителството и главния прокурор Иван Гешев за сега не са прераснали в блокади и сблъсъци с органите на реда. Задействани са процедурите за актуване като плаж на ивицата в парка Росенец, край прословутата резиденция на Ахмед Доган. От Министерството на туризма вече са извършили проверка, след като оградите около обекта вече са премахнати. На място експерти от ведомството са констатирали, че има каменист и пясъчен плаж. В действащата специализирана и кадастрална карта обаче територията е определена като земеделска земя. Инициирана е процедурата по изменение на документите, сезирана е и агенцията по геодезия, която трябва да извърши заснемане на имота и да изготви нова специализирана карта за плаж. След това Министерството на туризма изпраща искане към Министерството на регионалното развитие за издаване на акт за държавна собственост. Едва след приключване на тези процедури, ивицата в Росенец ще се води плаж и по документи. Макар и в по-умален формат, Spice Music Festival изпълни очакванията и предложи на публиката много емоции и добро настроение в първата си вечер. И тази година почитателите на музиката на 90-те не се поколебаха да дойдат в Бургас, за да чуят наживо звездите от своето детство.
макар и с много въпросителни, предварителни колебания да се провежда или не, Spice Music Festival отново се доказа като събитие, което привлича хора от всички краища на страната. Любители на ретро-музиката имаше от Пловдив, Варна, Благоевград, Руса и още много градове. Столичани също бяха напуснали барикадите, за да разпуснат с хубава музика и приятна обстановка. От София съм, да. Специално за фестивала съм дошъл. Кои са изпълнителите, които ви привличат в тази годишното издание? Всички. Миналата година бях, всички бяха силни. Оказа се, че голяма част от хората са дошли на фестивала заради прекрасните си впечатления от миналата година. Някои дори споделиха, че ситуацията с COVID-19 дори може да се окаже в плюс за организаторите. Супер е! Ето това е супер! Това тък му коментирахме с съпруга ми, просто това е невероятно. И виждам, че всички са на групи и спазват дистанция, което е прекрасно. Ние също се колебахме дали да дойдеме, защото билетите бяха купени още преди ситуацията с коронавирус. Но все пак, крайна сметка, решихме да се пристрашим. И няма да се... Надявам се да не съжаляваме, да. Ами по-малко хора до този момент, но предполагам до края на вечерта ще се напълни. Приликата с миналата година е, че форматът е запазен. Хората имаха на разположение достатъчно място, за да седнат, хапнат и изпият попитие преди началото на основната програма. Разликата е, че изискването за 50% посещаемост намали брой както на публика, така и на заведения. Въпреки това и тази година производители на автентичен италиански сладолет от Пловдив заявиха, че не са се поколебали да дойдат. Трябва да видим още дали е по-добре от миналата година или е като миналата година. Предполагам, че ще бъде по-добре при всички положения. Независимо, че периода е малко странен, но при всички положения виждаме, че настроението вече е така в добра фаза. Това, че вечерта ще премине с много настроение и емоции, си личеше още от подгряващите групи, които вдигнаха публиката и я накараха да танцуват. Винаги ще сме тук! Кое е по-различно от тази година? Малко по-спокойно от миналата, но настроението е същото. Имаше и много млади хора, което за пореден път доказва, че хубавата музика възраст няма. Аз съм танцор и обичам в принцип всякаква музика, на която може да се раздвижиш, да се потанцуваш. А тази музика предразполага ли танци? Да, естествено, как музиката точно тази. С напредването на вечерта очаквано се покачи и градусът на настроението. Хората пяха, танцуваха и се веселяха искрено с любимите си изпълнители. И тази година Spice Music Festival успя да стане реалност благодарение на съдействието на общината и пристанище Бургас. Като отворените пространства на морска гара не само успяха да съберат меломани, изпълнители и техника, но и да внушат спокойствието, че животът продължава и място за страх и паника няма. Четвъртото издание на Международния фестивал за съвременно изкуство Вода е под въпрос. Причината е очевидна – липса на финансиране. Организаторът Петя Стойкова заяви, че положителен резултат може да се очаква, само ако проектът бъде одобрен в една от програмите на Министерството на културата. Фестивалът Вода, който е едно от уникалните за Бургас събития, представящи съвременно изкуство в най-различни форми и превъплъщения, е в режим на изчакване. Ако не намерим финансиране, тази година ще пропуснем, заяви организаторът Петя Стойкова. Просто очаквам да видя дали ще ни се случи да получим подкрепа, може би ще бъде преместен във времето, може би ще се наложи да направим изцяло българско издание, защото ще бъдат затруднени международните участници. Честно казвам, наистина не знам. На стендбай сме. Междувременно очаквам да потвърждение, надявам се много да бъдем подкрепени от Национален фонд култура. Имаме проект, който ще представи части от вода в училищните пространства. Училище. Извън часовете, съвременно изкуство в училище ще се казва проектът, който евентуално ще представи вода пред любопитната за знания детска аудитория. То
този проект в училищата, идеята му е точно да представя съвременно изкуство в училищна среда, като някои от инсталациите ще бъдат представени в 5 училища бургаски. Те са много интерактивни тези инсталации. Учениците ще имат възможност да участват в тяхното построяване и да се срещнат с артистите и да говорят с тях. И по този начин да се срещнат директно с съвременното изкуство. По-скоро, това също смятам, че отговаря много на концепцията на фестивала, да представя съвременно изкуство в нетипична среда. В нетипични обстоятелства, като настоящите, хората на изкуството трябва наистина да са изобретателни и да полагат неистови усилия, за да успеят да представят проектите си и да оцеляват, заяви още Петя Стойкова. Министерството на културата отпусна близо 24 000 лева за разкопките на Русокастро. Проектът е на Регионалния исторически музей в Бургас и е за археологически проучвания и теренна консервация. Проектът е продължение на проучването на замъка в средновековния град Русокастро. В групата, където кандидатства проекта, при най-значимите археологически обекти на България, са одобрени едва 36 предложения от цялата страна. Точната сума, отпусната от Министерството на културата, е 23 780 лева. Първите години нищо не отпускаха. Така да се каже, от година на година така държавата засилва участието си. Тази година малко се върнахме назад, сякаш около 4-5 хиляди лева в сравнение с миналата година, но все пак взехме, нали, някакви средства, които така са добри дошли. В голяма степен положителното класиране е следствие на факта, че проектът е съфинансиран за поредна година от община Камено. В бюджета за 2020 година също бяха отпуснати средства за продължаване на археологическите проучвания. От общинския бюджет за археология, нали, ние сме отпуснали 40, така че Милен Николов, нашия уважаван археолог, може да работи така по-спокойно, да диша, деца казва, и да направи още по-големи открития. Започнаха разкопките на крепостта, работим усилено за участие в програмата за развитие на селските райони, подготвяме документация за консервиране и реставрация. Паралелно с археологическата работа на обекта се извършва и проектиране на атракционен кът и експониране на проучените вече съоръжения в средновековната крепост. Парите за тол системата скачат с още 118 милиона лева за проактивен мониторинг. Агенция Пътна инфраструктура ще плати допълнителните средства на чешката компания, която изгради тол системата в България. В момента поддръжката и мониторингът на системата се прави от специално създаденото национално тол управление, чийто бюджет и състав постоянно се увеличава. Сега обаче от Агенция Пътна инфраструктура са преценили, че IT-експертите на тол управлението ще продължат да осъществяват тази дейност, но трябва да бъдат подпомагани от IT-експерти на чешката фирма Капш, която изгради системата. Това, според АПИ, е втора застраховка за нормалната експлоатация и необходимия мониторинг. Поради тази причина обществената поръчка се дава директно на един икономически оператор, тъй като се счита, че той единствено е в състояние да изпълни. Тя ще струва на бюджета почти 118 милиона лева без ДДС. Срокът за изпълнение е 2 години, като договорът е с възможност за удължаване с още 3 години. Започна подмяната на старите печки на дърва с екологични уреди. Няколко семейства в Бургас вече са оборудвани с нови отоплителни уреди на екологично гориво, които заменят старите печки на дърва и въглища. Новите уреди се осигуряват безплатно по проект по програма LIFE. В пилотната фаза на проекта бяха одобрени над 80 кандидати, които до началото на новия отоплителен сезон ще получат новите уреди в домовете си. Те се монтират безплатно и имат гаранция от 5 години. Според предварителния график, монтирането на новите печки, които ще ограничат в значителна степен отделянето на фини прахови частици и вредни емисии във въздуха, трябва да приключи до средата на месец октомври. Основната фаза на проекта предвижда да бъдат подменени старите печки на твърдо гориво на още 1914 домакинства. Бургас участва по този национален проект съвместно с още няколко града в страната. Дейностите в града обхващат районите на Централна градска част, квартал Възраждане и комплексите Лазур, Братя Миладинови и зона Г на Меден рудник.
От тази учебна година право ще може да се следва и задочно. Това стана след като Министерски съвет утвърди промяна в формата на обучение и броя на приеманите студенти по специалността. От тази есен университетите ще предлагат повече бройки, както за държавна поръчка, така и за платено обучение по специалността право. Това е краят на една дълга сага, която датира от 2017 година. Тогава служебното правителство, начало с юриста професор Огнян Герджиков, прие наредба, с която отпадаше възможността студентите да изучават право задочно. Комисията за защита от дискриминация реагира светкавично и излезе с решение, че ако единствената възможност да се учи право в България ще е в редовна форма на обучение, това е непряка дискриминация по признаците лично положение, имуществено състояние, възраст и увреждане и даде задължително предписание да се върне задочното обучение. Решението тогава бе оспорено от Министерски съвет, като Административният съд в София град дори го обяви за нищожно. След 3-годишна сага, наредбата на служебното правителство бе отменена и така през новата учебна година висшите училища в България ще могат да провеждат обучение по специалността право и в задочна форма на обучение. Проект за квантов интернет бе представен на събитие в Чикагския университет. В рамките на 10 години ще бъде изграден и прототип на комуникационна линия за дълги разстояния, използваща механизми на квантовата физика. Това е началото на нова ера в телекомуникациите, заявяват специалисти. Първоначално квантовите комуникационни линии ще се използват за защита на предаваната информация. Прихващането на единични фотони, използване за разпределяне на квантови ключове за връзка, разкрива намеса на трети страни и така ще позволява да се разбере дали информацията е компрометирана или не. Това е жизнено важно за правителствени, финансови и военни канали за предаване на данни. Изграждането на линии за квантова връзка ще позволи разработване и на квантови ретранслатори, без които не може да се говори за какъвто и да е квантов интернет. Комбинацията от комуникационни линии за разпределяне на квантови ключове за криптиране и конвенционалния цифров интернет ще доведе до появата на хибриден квантово-цифров интернет. В бъдеще квантовата мрежа обещава възможности за прехвърляне на безпрецедентен обем данни и дори за кластериране на квантови изчисления. Британска компания започна производство на хартиени бутилки за вино. Хартиената бутилка, чието име е Frugal Bottle, е обявена за 5 пъти по-лека от стандартната стъклена бутилка. Освен това е далеч по-безобидна алтернатива за околната среда. Бутилката е изработена почти изцяло от рециклирана хартия и тежи само 83 грама, като във вътрешната й част има пластмасов плик. Колкото до пластмасата, производителят твърди, че нейното съдържание е 77% по-малко от тази в пластмасовите бутилки и че също е годно за рециклиране. Създател и производител на хартиените бутилки е британска компания за екоупаковки, от която тръгват и първите изцяло годни за рециклиране картонени чаши за кафе. Според изпълнителния директор, бизнес моделът е машините за хартиени бутилки да се продават директно на винени производители или фабрики за опаковки, което допълнително би намалило нивото на въглеродни емисии. Дебютните вина за хартиената бутилка са кюве от Сан-Джовезе, Мерло и Каберне. Виното се продава и онлайн. С това се разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна съботна вечер!